Ciao, our project for this week is collaboration. The title is The Farm. Enjoy. Боже, на духовете и на всяка път, който стъпка смъртта се сипа дявол и подари живот на твоя свят. Само ти гости ми тук и душата на пътовете твоя раби. Всяко светло място в лапче на пътовете. Всяко съгрешение, което се стори с думи или дело или мисъл почти. Като в място светло, място злачно, място прохладно, където няма никаква болка, скръп и въздишка. Всяко съгрешение, което се стори с думи или дело или мисъл почти. Като благ и човек и люби Бог, тъй като няма човек, който да живее и да не греши. Тъй като няма човек, който да живее и да не греши. Един ти Господи си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина. Не, ще остана само два дни, знаеш, че не понасим това място. Творяш Твой дух и сега, и всякога, във вечни векове. Амин. Николай. Кристина. Заповядай. Влизай. Мерси. Може ли да си остава раница тук някъде? Да, сядай. Да ти предложа някакво кафе? Не, благодаря. Чух за баща и моето съболезнование. Позволи ми да те разведа наоколо. Това е къщата, както видя. Има печка, в която можеш да си приготвиш пица. Тя е традиционна. Има малко паразитни растения, които трябва да ги махнем. Може би трябва да подменим част от цялата гора. Почвата е страхотна. Няма никаква ерозия. Може да гледаш всичко тук. Къщата ми харесва. Взимам я. Колко... Супер! Колко струва? 300 000 евро. Аз имам само 150. Ами тогава... Но съм влюбен в това место. Тогава няма какво да направим. Но моля да се разберем, аз съм ходил 3 дена, за да мога да стигна до тук. Вървя ли до тук? Да. Мамка му и хора, няма как да стане. Но не, моля, виж. Ела, ще ти покажа. Ела на бъде. Не, няма. Имам страхотни няма планове за това. Ела, ти трябва да дойдеш. Ела, трябва да го видиш това. Ела с мен. Знаеш ли какво е това? Не. Това е чесън. Чувал ли си за пермакултура? Не. Това е ново движение, което обхваща целия свят. Тъма сега започва, но е достатъчно разпространено и хиляди хора от целия свят обикалят по света и ходят да работят на другите. Седиш на компютъра и приемаш техните пожелания да дойдат, за да ти обработят местото. И плащат много добре. Плащат страхотни пари. 800 лева можеш да вземеш на човек за една седмица. Това не са добри пари. За седмица. На човек. Може, ако пожелаеш, да построим ето там къща за гост. Няколко малки барак. Но повярвай ми, даже в началото не е необходимо да правим това. Защото те наистина предпочитат да път под звездите. И ще могат сутрин, когато се събужат, да виждат прекрасния залез и прекрасния изгрев. Сигурен съм, че ще се влюбят. Ще идват хора от целия свят. Чакай,
пази ме, Убия! Не бой се, не бой се, това е само слепок. Те са тук, за да ядат мишките, не те. Те ще те пазят къщата, не бой се, няма да има мишки заради тези змии. Те са безопасни. Ето виж, те не ме хапат. Оп, вече се скрива в шумата. Няма я. Не бой се. Мислиш ли, че можеш да се справиш с всичко това? О, да. Сигурен съм. Правил съм го на толкова много места, тук ли няма да се справя? На толкова много места, но тази вечер къде ще останеш? Може да останеш в стаята с печката за пица. Аз ще остана тук и няма да се случва нищо между нас. Да не знаеш да ми чукаш на вратата посред нощ. Мисля, че има една страхотна история точно за това място. За един странник, който обикалял из селата, в началото на селото той взимал един камък. Добре го подбирал, измивал го хубаво, даже го и полирал. Над първата врата той отивал и чукал. Когато излезе собственика, той му казвал: "Виж, това е вълшебен камък. С него можеш да направиш най-вкусната супа, която някога си ял." Той успявал да омагьоса собственика на къщата, двамата влизали вътре и започвали да варят водата. И докато слагали необходимите неща, да приготвят огъня, да сложат тенджерата, камъка в тенджерата, той виждал някъде едно лукче и му казал: "Хей, това е лукче. Тази супа много си върви с лук. Трябва задължително да сложим лук в нея." И докато слагали лука, той се виждал някъде чесън и казал: а това е чесън. Тази супа не може да мине без чесън. Трябва задължително да сложим чесън." След това слагали картофи, слагали моркови, разбира се, слагали и кориандър. И така, разбира се, собственика бил много щастлив, много доволен. Супата се получава просто страхотно. На изпрободяк, след като вече бил купил камъка, собственика на къщата давал на чужденеца не само пари, а и моркови, картофи, кориандър, лук, чесън, всичко, което можеш да се сетиш. И то не по-малко. Давал му целите ръце да се изпълнят, даже и в джобовете слагал. Когато си тръгвал, просекът намирал нов камък на края на селото. Знам тази история. Забрави солта. Това е супа Оливетро. Баща ми я разказвал, но неговата версия е различна. В неговата версия, докато фермерът взима камъка, го поглежда и се усмихва. А просекът си заминава, за да го остави за следващия просек, който ще дойде в селото. Е, аз не съм просек. Но съм сигурен, че мога да се справя. Аз не съм като баща ми. Не съм от това село. Нека дигнем на здравица за нашето начало. Нека дигнем просто на здравица. Ало? Да. Всъщност не мисля да остана още малко. Имам какво да правя по фермата. Няма!